къде съм сбъркал и сега ще повторя, за да може да се получи качество. Ще ми кажеш, не знам. Боже, защо си говорим за козунаци, не знам. Защото можем. При положение, че има... Китка шарена. Не мога да това. Абе, това да не е Нина Николина. Да, да, те самата тя. Това е Нина Николина. Тя е една от малкото певици, които като пее поп, пее поп. Като пее фолк, пее автентичен фолк, както трябва да бъде. А като ги смесва, стават едни много интересни неща. И точно с Нина Николина е нашето следващо видео, нашето първо видео, първият ни видеогост за днес. Нина Николина, за диалектните думи в българския фолклор, дали са те понятни нам, сегашните хора, и дали се ядосва, когато, примерно, управлява автомобил и гледа пешеходците, които щъкат отпреде преди автомобила. Нина Николина. На 22 април предстои да видим концерта, в който ще чуем и песните от албума «Джаз и традиции». Втора част. Какво си подготвила за публиката още? Специален бонус. Правих усилието да направя физически диск, защото на концерта, на който представихме за пръв път пред публика песните от този «Джаз и традиция» част втора, имаше много хора и много бяха въодушевени, много харесаха албума и всеки искаше да си купи диск, да си го занесе вкъщи. Понеже напоследък дори на мен ми е трудно да намирам къде да си въртя физическите дискове, реших, че няма смисъл и само в дигиталните платформи. А съществува в момента и може да се чуе този музикален албум. Та изненадата този път е, че на 22 април в София Лайф Клуб ще има диск, който може всеки да си тръгне с него и така с един приятен спомен от тази вечер. А чисто като репертуар, всеки път с музикантите обичаме да се изненадваме дори и сами себе си и всеки подготвя по нещо ново и така репетиционният процес е най-забавния при нас, а и на сцената. Винаги има изненади. Сега подготвяме освен песните, които са от този нов албум, още две нови парчета, но няма да ви дам какви, защото трябва да дойдете на 22-ри, за да чуете. Ние много се забавляваме, така всеки път си изкарваме чудесно, много е хубаво, когато хората, с които работиш, са и твои приятели и така са с сърце в работата и всеки дава всичко от себе си. В песните използваш много диалект. Понякога случва ли ти се, когато говориш с някой, да ги използваш тези диалектни думи? Много обичам обратната връзка от хората и обичам да си комуникирам с тях. Всеки път превеждам песните, защото някои от диалектите и диалектните форми на песните не се разбира за какво става дума. Пак те са като басни. Те винаги имат начало, среда, край, поука и всякакви интересни неща вътре, които ако някой не ги преразкаже на съвременен език, няма как да се разберат. И скоро с една приятелка винаги се допитвам до нея, тя е доцент доктор по етнология и фолклористика към БАН, беше на последния концерт и каза: защо не каза какво е икиндия? Защото много неща разказвам. Какво е икиндия? Викам и защото аз знам какво е икиндия, тя, ама хората не знаят. Трябва да кажеш, искам. За мен е голямо предизвикателство да бъда този мост и така се радвам, че има последователи. На концертите идват три поколения. Баби, майки и водят децата си, което ме прави абсолютно щастлива и значи, че има смисъл да продължавам да го правя, защото това наистина достига до младите хора. Та какво е икиндия? Икиндия е попладне. В текста на тази песен те се срещат, ама трябва да се знае по кое време на деня. Икиндия е такова следобедно, вече има вече усещане за вечер, което има любовна заигравка между момчето и момичето. Това е икиндия. Ти си човек, който обича да кара колело, постига километри, въртейки педалите. Та докъде би стигнала с колело? С колело не знам. Стигам много, защото много обичам. Наистина от дете карам колело. И всеки път, когато се кача, имам една така малко препратка към моето детство. В моето детство много карахме колелета, събирахме се на групи, забавлявахме се много и може и от тогава да ми е останала устойчивостта да издържам повече. Много. Да караш и мене, много ме дразнат колоездачите. Дали знаеш това, което важи за всеки вид превоз. Когато съм в колата, много ме дразнат пешеходците, които пресичат не на упоменатите места. Когато съм пешеходец, дразня на колите, когато съм на колело, си казвам: тия коли не моля да карат по-бавно, така че винаги не сме доволни. С това македонско девойче обаче му опроверга това, което казах в началото, защото точно македонско девойче, ето което виждате, това си е фолклор, обаче има си и други моменти, по друг начин звучи. Прекрасно е така. Аз пък веднага мога да предложа, тя като говореше за икиндия думата, която стана въпрос, че ние също знаем. Една песен се сеща на Стефан Димитров от, мисля, че от 80-те беше. Трябва да се пее тази песен. Събота по икиндия, малко вали, но приятно.
Да, пустинята Гоби, между другото, не е вечно лято, но няма никакво значение. Ами, прекрасно е това, когато се смесват тия стилове по начин, по който го прави Нина Николина. Аз мисля, че вчера беше по някой от телевизиите, имаше един концерт, не точно с Калин Вельов на ударни инструменти и беше изключително интересно. А пък на този концерт, който беше, не знам дали заради тия испански работи, тя ми напомни на Пенелопе Крус. Винаги ми е напомнила. Аз много се радвам и винаги съм казвал от адмирации към Нина Николина. И ето, например, ако не беше Радичков, аз и Киндия щех да знам на Куково лято. Да, точно при Радичко. Наистина ви казвам и съм много щастлив, да, когато се срещам с тези българи, с тези творци, които по някакъв начин се стремят да съхранят българското, традицията, да го предават нататък. Естествено, с времето ще залязват, но пък е важно да ги пазим, да ги съхраняваме тези неща. Когато говорим за богатството на диалектите, то разбираш, че не можем да започнем, нали, да говорим с всички тези думи, които са останали малко в миналото. Обаче, ето, те провокира, да речем, който евентуално не знае икиндия, да се разрови, да провери. А при Радичко дори има термини, които и до сега не могат да бъдат разгадани. Да. Какво е клюводървец, какво е тенец и така нататък. Просто това те провокира ти да се разровиш, да попиташ, да научиш някои опитни факти и данни. И това е наистина силата на и богатството. Това, нали, имаше идея да се... Точно Радичков да бъде нашата номинация за Нобелова награда за литература, но проблема е, че много трудно може да се преведе това, което той е написал на друг език. Да, с всичките тия работи. Как ще преведете, речеме, мамка му и прасе? Нали? Да, мамка му и прасе. Не може да се преведе това нещо. Ами, може да се намери съответен жаргон, защото има много неща, които са чужди. Пък ние успяваме по някакъв начин да ги адаптираме, да ги преведеме и те стават. Но наистина е много важно, защо го казвам, да се съхранява, защото както в началото отбелязах тези чуждици, които навлизат сега, Baby Shower, Baby Sprinkle, Baby... Копипействам и така нататък. И така, всичките тези неща, които влизат като чуждици, наистина могат да затрият нашето богатство на езика ни. За съжаление, Нали, аз не проповядвам да говорим само на родопски, само на... Той не е възможно. Стария български език, но просто да го помним, да го знаем, че има такъв език и за да може да си ценим богатството на нашите буквички и думички. Знаете, идеята в подигото да се променят неща, да се махат, за да има лесно учениците да четат. Истината е, че едно съвременно дете не знае много голяма част от тези думи. И това сигурно би затруднило четенето. Аз сещам, като четох Калуня Каля, ами то трябваше постоянно да гледам. То турцизми, то стари думи, които не разбирам. И аз постоянно гледаш отдолу полета, пълни с думи, които не разбираш. Това наистина затруднява четенето и може би едно младо, малко дете, което си вика за... Трябва да има указател и пояснение на думите. Но наистина аз съм много против, защото имаше една такава идея преди време, ако не се лъжа, да се преведе на шлёкавица. Да го преведем на някакъв разбираем език. Защо англичаните не превеждат Шекспир? Примерно. Не знам дали има такива думи там толкова забравени. При положение, че той е добавил над 3000 думи в английски език, би трябвало да има. Аз наистина съм категорично против да се пипат творби на велики автори, като Вазов и не само той, защото това са просто историческо, литературни такива темели. Но имаше и една друга много интересна тема. Аз много се замислих при Нина Николина. Как никога няма угода? Как, примерно, когато си пешеходец, са ти неприятни колите и когато си шофьор, неприятни пешеходците? Смисъл, как много често човек оценява от своята си гледна точка и въобще не иска да погледне една ситуация така по-глобално. Аз за всяко едно нещо. Се поставих в нейните обувки, разбираме за какво говори. Сега, разбира се, когато стигнеш до пешеходна пътека и си зад волана, спираш и чакваш пешеходеца задължително. И дори ми е много странно, когато гостувам на приятели в други градове, те ми казват, то тук не са свикнали да им спират, затова така те гледат подозрително. Но се очудват. Не би трябвало да е така. Това си е закон, който би трябвало да не е регионален, ами световен. Но има една порода пешеходци, здрави, прави, държи ги кръста. Виждам, че ги държи кръста. Спираш на пешеходна пътека, те умишлено вървят изключително бавно, изключително така. Се носят из пространството, реят се, говорят по телефона, което е дразнещо, е провокативно. Малко пък така по... Да, наистина. Този начин на пресечене го научих от един свой колега, Цветан Даскалов, който вече, нали, той дълго години играва в театъра, после мина за щатите, после пак се върна по игра, сега е в Англия.
И той ми показа, но с, как да кажа, няма да съобщя какъв е начинът, защото пък ще ме бият после в расова дискриминация и не е приятно да го казвам. Как пресича така американец на зебра. То е страшно. Не го казвай, не искам, защото да го подозирам, че добре, ще добре, нещо. Само много бързо показвам. Ето, тук, ей, там е зебрата, той е на тротуара. Тича, тича, идва зебрата. Лекцо, и пак минава и после продължава да тича. Еми, България пресичат някои.